Здравейте, хора! Сега е събота и сме с Елеонора на кафе. Направил съм стражен номер в момента, защото тя е вътре, понеже аз знаех паролата за Фейсбука и влязох и я блъфрах, че някой я разбил паролата. В момента я шашнах, повярвайте ми, това сигурно ще е най-големия номер и след малко ще й кажа. Мисля, че ще бъде много интересно. Я обаче не си издава от другите устройства, като го вляза. Как да взема другите устройства? Ами трябва да включим телефона да става. Работа ми тук не беше. Защо не става? Добре, на кого си казвала паролата? Чичи. Ами те новата паролата ми се казва. Не, аз не искам паролата, какво искам паролата? Ясно. Защо па да не си я казваш? Моята парола само един човек, тя знае и то не напомня. Между другото, никой не трябва да знае според мен паролата. Да. Моята парола знаеш ли? Някакви блок, как да я знам, как да го чуш? Има две съобщения. Лошо, ако са прочели нещо, което не трябва. Усмихни се. Фенерче. Не е фенерче. Елеонора, Какво? усмихни се. Ако се усмихвам, да ми не се наземна централски член. Искаш да те успокоя? Не. Не ли? Кажи. Пробвай сама да познаеш. Спокойно, никой не е прочел нищо. Ти беше не. Беше най-жестокия номер на света. Знаеш какви неща има в този моя фейсбук? Ти нормален ли си? Как ще за... Ти си... Бъзика се с мен? Не бе, аз бях. Сериозно. Сигурен ли си? Убеден съм. Заклей съм. Заклявам се. Майка ми, баща ми. Това ми парола на фейсбук. Паролата ти сега, която се смени току-що. Тя е. Това дето за... Да. Иде влезе. Не бе- Ти ли писа на... На Светла, да. Писах на Светла, защото не знаех. Так го пиша, пък тя няма да ни се разсърди. Болен човек. И докато ти запушиш, какво прави вънка? А? Правих клипче да кажа на хората какво съм ти скрил. Добре, човек, аз за че аз съм за пробва и се вкарам във филма, разбираш ли? Забелязах. От кога Той снимаш? продължава да снима. Снимам от 2 минути и нещо. Би ли спрял? Не. Ти беше много жесток номер. Оле, човек, ти откъде ми знаеш паролата? Видях те вчера, като я писал. И сега ще сменя. Да. И сега сменя. Излезе ли? Излязох. Ти? Аз излязох. Ти излезе ли от фейсбука? Ти? То ще излезе, като я смениш. Хайде, кажи чао. Поне спокойна ли се вече? Ами спокойна съм, да. Поздрави на Светла. Не, Светлина, не съм глас. Не.